Здравейте, Димитър Минчев се казвам аз. Преподавател съм в Бургаски свободен университет. Инициатор съм на Академия Таланти по програмиране. Това е специална школа в Бургас за ученици и студенти. Сега на есен ще продължим с нови 4 групи школи, които се интересуват. Тук съм за да ви кажа малко за тая школа. Значи имаме C++, C#, ASP.NET и Xamarin. Това са все Microsoftски технологии залагаме. Ще работим с Visual Studio. C++ е школа за абсолютно начинащи по основи на програмирането. Базирана е на телеришката школа. C# е школа за разработка школа по разработка за настолни мобилни приложения. Тук ще разработваме приложения за Windows Phone и Windows. Подходяща е за напреднали, които малко от малко нещо от програмирането хващат. ASP.NET е школа за писане на веб приложения с технологиите на Microsoft. И искам да кажа, че наскоро излезе ASP.NET Core, което вече ни позволява да пишем ASP.NET приложения и под Linux и iOS. Така че Microsoft много се отварят напоследък и започнаха да пускат неща open source. Например, ASP.NET Core може да се подкара без никакъв проблем и безплатно се пусне под Linux. Малко за експерти ASP.NET. Нали, трябва предварителни знания. Да имаме MVC какво е, едни допълнителни знания, няма да влизам в детайли. И последната школа, наречили сме Xamarin, тя се фокусира върху Xamarin технологията. Microsoft наскоро купиха тази компания Xamarin. Чрез нея в Visual Studio вече, в Visual Studio 2015 с Update 3 е интегрирана технология, която ни позволява да пишем мултиплатформени мобилни приложения, които работят на трите мобилни платформи на пазара. Това са Android, iPhone и Windows Phone. Повече за курса. За всеки един от тези курсове двумесечни са, съботно-неделни. Това са общо 32 учебни часа, или в събота, или в неделя. Цената на курса е 100 лева и започваме през октомври 2016. Повече информация на този сайт ATP BFUBG и благодаря.